Имало едно време един цар. Той се казвал цар Троян. Той криел ушите си зад своята корона, защото имал магарешки уши. Никой не знаел за това. И всеки, който идвал да го бръсне, на другия ден палачът го погубвал. Най-накрая дошло едно младо момче. Той нямал и брада и започнал да бръсне царят. Но царят го попитал: «Ти имаш ли братя?» «Нямал», отговорило момченцето. «Ами тогава аз няма да те погубя. Ти ще отидеш при майка си и няма да казваш на никого какво си видял». Момчето се оплашило и се върнало в къща при майка си. На другия ден майката казала: «Стани да ядеш», а момчето не ставало и от ден на ден все повече бледнеело и оплашено линеело. Майката се чудела: какво има това дете, защо линее, от какво е боледува. Най-накрая момчето се съгласило и казало на майка си, че когато бръснах царя, видях, че той има магарешки уши. Но ако кажа, ако се разчуе, ще ме погубя. Тогава майката посъветвала момчето: ще отидеш в гората, ще изкопаеш един трап, ще си пъхнеш главата в трапа и ще извикаш три пъти: цар Троян има магарешки уши. Така направило и момчето. Отишло в гората, изкопало трапа, пъхнало си главата в трапа и извикало три пъти: цар Троян има магарешки уши. Цар Троян има магарешки уши. Цар Троян има магарешки уши. И се прибрало в къщи и се заживяло спокойно. Но не щеш ли, от този трап изникнало едно дърво. След време минали деца край това дърво, качили се, отрязали едно клонче и си направили свирка. Когато свирката издала звук, те се учудили, защото свирката говорила и казвала: цар Троян има магарешки уши. Това се разчуло из цялото царство. Разбрал и цар Троян. Извикал момчето и му казал: сега може да живее спокойно. Разбрах, че цялото царство знае вече за моята тайна. Аз не се срамувам. И си показал на света магарешките уши.